Сега продължаваме с Мартина. Да. Мартина. Маргарита. Както каза той самия. Здравейте, хора! Тук сме се събрали да Варня Генг в Общака подкаст епизод 2 с две прекрасни варнинки първа година. Нали, хора от BGC. Нали, радваме се да сме част от BGC. Представете се и да започваме с неизбежното. Аз съм Рали. Моя прякор е Ралито Рали. И аз съм Дара Попара. Да, Ралито Рали, Дара Попара. Сега. И днес ще коментираме ергенът. Знаем, че всички го правят, но ние ще го направим по-добре. Слей. Ами, какво ви е мнението за ергена? Да започнем от там. Гледали ли сте предишни сезони и кой ви е любимия ерген? Да, мен ми е любим първия Виктор. Как? Да, обособи са. Както каза Гачо, Ми беше обособи са. Ще се обособа. Ами, според мен, нали сега тези двамата, последните, се борят с Виктор, първия Виктор. Обаче той беше много голям образ. Втория и третия, на които даже вече не им помня имената. Евгений и Алек. Да. Мамин Сашко. Да. Ами, не знам, честно казано, но не ми харесаха като личности. Бяха малко неутрални образи и негативни образи. Докато Виктор беше много позитивен образ. Като че ли в първия сезон. Кажи, кажи. Позитивен образ под каква форма? Смисъл, напълно гаслайтнат. Да, точно. Смисъл... Цялото му персоналити като цяло беше една усмивка. Да. Мазно. Да, много мило, много сладко. Буквално той беше невменяем. Да. Почти нищо истинско нямаше в този човек. Може би след това ми хареса. Да. В смисъл, мене гената, преди да станат тия проблеми с Ивка, ми беше любимеца. И аз така. Сериозно? Да. И визуално, и по поведение, не знам, образование също, но просто много се изложи. Но... Ама се изложи заради... Ивка. Това е последното? Да. В смисъл, да си съсипеш цялата репутация за гледания, за слава. В смисъл, това ли е начина? Еми не. Да! Тук от бекстейджа нещо са намислят. Ако според вас това е начина, елате да назаместите. Не знам, аз просто мисля, че като цяло постъпката му беше много женска. В смисъл, това е жена, която би го направила. Песен за бившия. А той какво точно беше направил това с песента? Или песен за Ивка. Това, че забрани да качва клипа? Това, че забрани да качва клипа е едно, обаче песен за омлет. И розовите футюрли. другото. И аз, но... Не съм. Аз се слушах... Само с мустачето го видях. Няколко на някакви пъти. скриншот. Аз се слушах няколко пъти тази песен. Пъти. Много е добра. Впечатлив. Песента е добра. Човека е музикант. Сега не може да пее. Не е ли Папи Ханс от Алиекспрес? Така казват. Да, Папи Ханс Нищо, от че Алиекспрес. За пеенето да, но разбира от индустрията определено. Да, в бекстейджа някакви кичеци играят. Говорим си за това как дето е бил музикант, ама не може да пее като Слави Трифонов. Не, Слави Трифонов може да пее. Да, бе, може. В смисъл, това сега хората си мислят, че ние се отдалечаваме от темата с ерген, но Слави Трифонов е най-големия ерген на България. Да. И сега, френската... Аз съм от френската гимназия, това е нашия химн. Да, добре. Не мога да въвиждам. Добре, нека обсъждаме мадамите, да. А чакайте малко. Сега, Христо, ти какво каза? В смисъл последно, кой ти е любим ерген? На мен след Евгений, като вече след разочарованието го. Март. Мартин, 100%. тая да. година. По принцип и аз. Така, на мен ми е любим главно, защото и двамата мислим по един и същи начин. И второ, много харесвам как той подрежда абсолютно всички жени като фигури шах. На мен ми харесва, че е много истински. В смисъл... Истински? Да, не, истински е. Да, някак си разкрива се повече от другите. Другите бяха фасади. Той си има стратегиите, но... От към... Ако се вгледаш това, поведение...
Може би да, защото хуморът му не е преправен. Да, това имам предвид. Също поведението, нали, език но на е тялото. много обигран, не знае точно какво да прави и си има постоянно някакви стратегии, които не знам колко ще му се получат, но да. Нека да започнем с нашите фаворитки ергенки. Нашите избраннички. Да, на които сме дали мисловната роза. Точно въпреки, така. че в техните мисли на някой от тях малко е пусто, че да има рози. Ами нека да започнем с отбора на Ерген Виктор. Да. Да. Добре. На Викито, както му викам. Защото буквално... Като кажеш Вики, си мисля, че е една от ергенките. Толкова е клепух, че няма как да му кажа Виктор. Мязана чебурашка. Малко да. Но да. Русица реално е там за любовта. В смисъл... Мислиш? Никой в това предание не е за любовта. За експириенса да, но... Ма то как ще си за любовта? Да, в смисъл ти не познаваш... Първо, че да, не познаваш с ергена в началото, като се запишеш. Всяка се записва заради предаването. Няма как бори се за този човек, записал се за него. В смисъл експириенса, но тя не е там да промотира каквото и да е. Тя си има живот в Америка, в LA. Да, натурална, нали? истинска е. Да. Да, между другото, няма май операции. Няма. Не. Ма имам предвиди като поведение. Не, чиста е. На мен Русица ми харесва, честно казано, като тип и като външен вид е желаната ергенка. Нещо негативно имаш ли да кажеш за нея? Да. Да. Кажи. Аз харесвам стейк. И това смяташ, че е негативно. Ма тя от LA. Все пак, да. Кажи си му пържола. Тя от LA, той е от София. И така. Просто пържола може би звучи много селско сега. А все пак сме в Ергена. И те са ги завели в най-селската държава, защото буквално Шри-Ланка, Тайланд, все едно си отишъл в Максуда. Малко, да. Индия. No. Нищо, те се забавляват. Маймуна им спря тока на предаването за един уикенд. Ако се спомняте. Тая маймунка на чашите. Да. Добре. Това ли имаме какво да кажем за Русица? Ме кефи как се облича. Между другото не съм малко забеляза. е скучно. Не, като персонаж е скучно. Образ, да, в предаването всъщност, скучно. знаете ли, забелязахте ли много Бонна смъртин? В смисъл не е много, но имате някакви такива малки... Inside jokes ли какво? Чак inside jokes не, но няколко момента, нали, си говорят едно малко така чисто приятелски, нали, тя го пита как е, нали, как... Някакво окръжително ми се стори. Мене по-скоро ми се стори деца вика дебне да я... Не. Да. Той идва буквално, когато иска да избяга от неговите кокошки, там примерно на коктейла, малко почивка си взима. Да, за прясно агнешко. Не. И аз така мисля, че за прясно агнешко. Изобщо не е за почивка. Той почивка не му е нужда на мърци. В смисъл... Абе, последния епизод си беше малко напрегнат. Да, и отива да си почине при младите. Не, те просто бе случайно там, защото тя се цепи от всички, според мен. Но да, добре, явно... как да не се цепиш от всички? Да, в смисъл една от малкото нормално. Да, аз предлагам следваща ергенка да подхванем. Пак на Виктор. Пак на Виктор или продължаваме в реда? Може и Яна. Да. Добре, хора, честно казвам ви, Яна, питам ви, Яна не ви ли прилича на Лили Ларионова? Има на лудничевия поглед, хора. Да. На коя? Лили и Ларион. На лудничевия поглед, да. Тя мига ли въобще? Не знам. Може да мига, примерно... Чакай, сега ще покажа Лили. Да, тя седи. Като заспи, това е мигането за деня. Сега ще я проверя в Google. Сори, моторе. Но да, малко ми е крейзи. Crazy Eyes, Crazy Eyes. Смисъл такова само очите. Да. Да, трябва да видиш в... Crazy Eyes. Crazy Eyes, тук съм пас, тежко пас. Той Виктор мисля, че се усети. Да, на време се усети. И тя между другото,
не мога да я хвана с пътите, защото дори след гледах някакви интервюта и нали, малки шортове с нея, след като я изгони, тя пак говори хубаво за него и пак обяснява, срещата ни беше уникална, той По е принцип, толкова тя е добър и много мил позитивен човек. човек. Според мен не бих казал нещо лошо. Според мен тя е Зори Джин на този сезон. Мгм. Да, и, Смисъл- и на мен ми... Delusional. Буквално е delusional. Зори Джи беше искрена, чиста, нали, добра, а тази е просто delusional. Малко Може би. тип Мирела. Сещате ли се? Не. От кой сезон предаване? От миналия сезон. Нали Мирела се казваше? Не знам. Дето прави парфюмите. Да. Сетих се за коя е. Включително чиста душа. Да. Не знам. Но... Или чиста душа, или образ, не се знае. Но да, ако видя такава снимка Той в има Tinder, хора, хикс. Има някакви слухове, че тя била такава танцорка, в такъв... клуб. по-такава Да. танцорка. Еми, по-нататъка в списъка ще Напило. те запозная с нейния бъдещ работодател, който също е в нашия списък от ергенки. Но да, Не знам колко е истина. В смисъл, етите ми го казвам. за Пиги събери чарк ще говорим после. За яда някакви неща да кажем, някакви... Нямам. Как мислите, Според че мен- мина срещата между двамата? Според мен на Виктор му беше много скучно. Ако... И усещах, че ще я изгони, макар че беше малко странно. Защото не го качили, не се очакваше, обаче... Чак пък много скучно. Въпрос на спид дейтинг, ако ти дойде такава... А той Виктор... Да, ма, как да реагираш? Не искам повече между да чува другото- с пиите. Да. Виктор, между другото, имам чувство, че на всяка среща казва нещо хубаво, се едно се влюбва. Защото, примерно, за Яна... нямаме Technical сигнал, problems. Да. Да. За Яна, например, обясняваш, нали, много се чувствам добре в компанията и мога да се отпусна, нали... Виктор не знае какво говори, само да ти кажа. И той винаги за всяка една говори, все едно е влюбен вече в нея, на всяка среща говори нещо хубаво. Погледът е много важен. Ми може. Не знам. Кой? Нейния? Може би неговия. Негове. Нейния, не знам. Добре, Ивет. О, за Ивет. Какво имам. мислим за Ивет? Чакай, всъщност, какво мислим за Ивет? О, буквално, да. Защо говори? Нищо не мислим за Ивет. Ми не знам. Забелязвали ли сте в това много хейтърско, обаче тя през цялото време седи така. Да, тя е малко такова. Имаше на последния епизод един кадър, как някакво беше подправена на една палма и беше с един бански, нали? Седи така, аз едно, нали, не вижда камерите. Малко. Беше някакво много сники. Бе, Или с леопардовия бански такава там, дето. подправена е. Много е В подправена. смисъл, за мен това е момиче, което евентуално може да й видим обява в сайт, в който се продават скутери, летни гуми и тем подобни неща. Всички го знаеме кой е. Но, в смисъл, реално не е такава, нали? Не, според мен не. Сайта излезе с изявление в Threads. Ще го пратя на Васето като скриншот, ако може да го добави после при едитинга. Моля ти се, нали? Да, за да... Сайта излезе с изявление, че този път нито един артикул от каталога им не е в Ергенът. Да, мисля, че Габи аз нещо Бланко. такова стигна Да. до мен. Да. Не, като цяло този сезон според мен са най-хубави, Читави. да. Да, защото Ерген си ги Масово. избирал сам. Не, защото... Бе, той Виктор не си избра много. Не си ги е избрал, да, но има някакъв баланс. Пак ги има типичните, но да, има и доста по-адекватни. Просто са хубави. Единия сезон помня, че всичките имаха така 80% джуки. Да. Не Това е помня кой. точно на Габи Бланко. Да.
Дето беше с Предния. най-охранителката. Предния сезон. Не. Не беше На ли Евгений, по-предния? на Не Евгений. беше ли, да, точно. Да, деца караха Втория спам. сезон. Да. Точно той. Боже. Тогава имаше една варненка. Чакай, Пам кога беше? Точно тогава. Не, Втория или Евгений. третия? Втори. Втори. Да. Аха. В сезона, в който бяха Пам и Габи Бланко, имаше една кичикчийка, варненка, Мони, Да. Зенгинер. Аз я харесвам, между другото. Много И хубаво се аз. изказва. Аз я следвам в TikTok. Напукна визията й. Буквално визията е Тея Тайрович, ама от Алиекспрес. Буквално, да. Обаче изказа е много важен. Много добре си подпира думите и те повечето тя много ги правеше ги на нищо ги правеше. Да, Още мисля, да. Сега аз се бях сетих. фен. Сетих се сега за кога говори. Тя още я гледам, между другото, още ми попада. Да, но аз викам, ние така или иначе при Виктор момичетата са скучни. Да, той самия е скучен, само да ви кажа. В смисъл, има интересни, но те вече не са при Виктор. Не, Клаудия има доста голям потенциал да стане по-интересен персонаж. Мис обарване початала. Остави А тя това, ли беше беше? по кръка само. И второ, Абе, изглежда да. много огнена. Според мен не може да ги трае и скоро ще станат някакви скандали. Според мен тя това си го е мислила в главата да го направи. Стига. Малко и се получи по-вулгарно, отколкото трябваше Да, ама и те навлегнаха на този кадър. Да. Какво мислите за нея? Продукцията ще ми помогне, ще ми скри... Нали, Тя продукцията никога не помага в такива ситуации. не знам, Клаудия е една от двете момичета при Виктор, които ми харесват. Мгм. В смисъл, Росто, да, приятно, нали, но с Клаудия имам общи интереси. Аха. Да, защото тя дрифти. Да, И ти вече си Тя впечатлен. изглежда, но малко Уча изглежда Automotive. между другото. в смисъл, Не бе, Когато учи жена- ти имаш предвид, аз и когато жена Теб може да да впечатляват такива мъжки момичета, май. Да, Мгм. защото жената трябва да е самостоятелна и Клаудия, когато може да си обслужи БМВ-то сама и може да дрифти, за мен това е жена с добри life skills, които помагат ли до си правиш някъде. за следващия Life сезон skills. на Ергена ли? Да. Господин Николов, ако правите някаква селекция и търсите по-инклюзив ерген, който вместо сикспак има една голяма плочка, аз съм вашия човек. Значи, аз комбинирам идиотщината на Виктор и ума на Мартин. Така че, Си перфектен, да. New си character образ unlock. със сигурност, да. И да вкара Русица и Клаудия, задължително. И Анна Мария. и Синтия. Да, точно за Синтия. държаве. Тът беше на картинга. Да. И тя е огън малко, да. Малко е неловка на моменти, ама... Тя, защото Кабеле. и тя като мене някой път малко по... Не ме занимава и не искам да съм там. Не, изглежда по-припряна. Малко там, като се включи да му помага с шампанското, беше малко така... Маняк на 25 и половина. Да, сега. сякаш не е ходил в карусел да гърми шампанско. Виж, на него само Той съм друго е усипвали. гърмял. Само съм усипвали, на него не е отварял. Сега не дайте го съдете момчето по това. На Нова година поне като се събират. Някоя жена му го е отваряла сега. Това звучи. Да, буквално. Добре. Сигурни ли сме, че е жена? Стига. И те го питаха Не, за това, да. не. То явно, Сега- явно е било под въпрос. Да, майтапим се. Това е от един отказ, в който той казва, че Все още. все още не е гей. Все още не е. Сега, имат вила. Може би след предаването ще стане и с Мартин най-сетне ще се взема. Да. И Емануела много ще се радва. Да. Дай се да ще се успокоим. Да. Мартин най-сетне ще Ами се взема. съжалявам, но с Да. тези и аз бих Емануела много ще се казал, радва. че все още не са гей. Нали? След предаването може би и аз бих бил гей. Да, но... Да. Ти вече си Не, почвал просто с това. чето да се гледам случва. майк си, Да. Да, но... Не, просто момчето отгледам майка си, баба си, той нали си каза, женската енергия му е завишена просто. Ама,
какво е това? Абсолютно всяка една жена, когато един мъж и заприлича на гей и тя не е, той е гей, женската енергия. Булшит, аз Каква само женска чувам от всяка жена. Моя гей радар! Моя гей радар. Да, това е a thing в тяхната общност. Каква женска енергия? Мъжа е мъж. Има чувствителни мъже, има нечувствителни мъже. Има осъзнати мъже, има идиоти. Но няма мъже с женска енергия. Има. Казват се транссексуални. Не е вярно това. Тук не съм съгласна с тебе. Много субективно женска и мъжка енергия. Да. По принцип, Защото какво жена с мъжка енергия? Примерно Ана Мария има мъжка енергия, прекалено много мъжка енергия. Да, остане и така да се разкрачи. Да. Просто е по-чувствителен, това е. Така да се изразя. По-файн ли? Да. Окей. Добре. Но така като сме тръгнали по азбучен ред, с К, Косара. да. Обаче тя къде ще спадне? До Виктор или Марци? При Виктор е за момента, въпреки момента. че... Хитруша е тя. Има интерес тя, виждаш, макар че много е млада като ли за Марци. Любимото ми че за Виктор и за Мартин балдахинчето, капелата. В смисъл, аз съм гледал за легло, съм гледал балдахини, точно същото, с което беше облечена тя като материя бяха. Той като роклята на Диана също от едната церемония пердето, дето и викат. Малко такава материя. Да. Според вас тя наистина ли няма нищо по лицето си направено? Не, има, но... В коя част искаш да вляза в детайл? В смисъл, ако взема чук и длето, то ще... Според мен не е чак толкова пипната, колкото изглежда. Примерно, да, има скули и брадичка, примерно. Да, но мен ми е странно, според вас, трябва ли това да се води за нещо направено по лицето или задължително трябва да е операция, за да се води да си... Защото, нали, някои жени това да си сложат ботокс, предполагам, и някакви филъри, не е това да се направят. Ами за тях да се направят е това да ти отворят носа, примерно да ти го оперират или да ти сложат скули по някакъв друг начин, не с за мен, филър. ако имаш хиалуронова киселина, ботулинов токсин, слагани по лицето, това е навременна интервенция. Да. Ма според теб не е това да е направено. И Angry Birds. Извинявай, ако си сложи там колко... То вече и се промени излъчването, нали, на лицето. Да, вече си е интервенция жестока. Ама просто сложи да си изправиш бръчките. За мен всяко нещо е, защото и най-малкият милиметър променя. И според мен, защото, нали, има дни, в които си наспана, изглеждаш страхотно, има други дни, в които не си наспана и трубичките ти се виждат по чичите, пак вижда се разликата. И за мен дори мъничко да сложиш, пак много си личи. При нея разликата е 1 литър мицеларна вода. Да, буквално. Но ето какво съм си записал за Косара. Нека чуем. Елвиса вика Косара. Тя си обичала топло, защото била зачената на Малдивите. Марто дебне да я, нали? Да. Тя позира и прилича на типа на Марто, но лъже, че е натурална. Да, аз това не знам, защо лъже. Виктор се залъгва, че тя гледа само него. Той знае. Според мен той не си вярва. Марто тогава направи шаут-аут за Виктор. Така ли? Да. Буквално най-големия пич извика Косара и каза Виктор е готин. Да. Но според мен Косара е взета точно за да може да направят този чейндж в отборите, за да има, нали, комбинацията. Защото той си лечеше, че въобще няма хареса още от визитката. Да. Просто беше направено така, че то си лечи, че това е типа на Мартин, той си То даже може и да е нещо нагласено за това, че изобщо розата. Според мен е нагласено. Да. Да, възможно. Сега,
като погледнем, защото аз съм се направил бележки не само как аз ги виждам момичетата, но и как момичетата вътре виждат останалите като конкуренция. Това, което съм си записал, защото Ана Мария е хазартен тип. Така е, да. И имаха облог при тази голямата среща, дето Косара беше с сетчето за Виктор. Да. Коя ще се върне с Роза. И зачитам залозите. Залог за Косара и Ферай всяка по 20 лева. Залог за Ива 10 лева. Залог за Бранимира 20 лева. Сега. Обаче, между другото, Виктор си е не е негов чип, дали обаче си харесал наистина? Не ни Или харесал. го карат просто това нещо да го говори, защото не знам, според мен искат тази драма, нали, двамата да се борят за някого. Да, той по-скоро от его, нали, достоинство, обаче според мен на първата среща, тето си поговориха малко с нея, така направи му добро впечатление до там. Така. Те визуално не си отиват, според мен, по никакъв начин. Виктор каза, аз не теля. Да. Той е много мъжкарско. Той е приел, че Косара е негова и наистина тук мога да го разбера, когато той не иска Мартин да пипа Косара. Да. Обаче и той бръкна, нали, кацата с меда. Да. Добре. Може би толкова за Косара. Между другото ми харесва как се изразява, как говори, да. Ама тя е натренирана. Естествено, когато изглеждаш така, естествено, че ще направиш един къс тренинг за преди предаване. Не е вярно, защото има и други примери. Мартина не може да... Мартина, гледала ли си стари интервюта в... Да, гледах. Нали? Просто... Аз Мартина не я виждам тук. Да, изпуснали сте Мартина. Да. Нищо, няма как да я изпуснем. Да. Добре. После ще оставим нашите Мартинки. Добре, Любомира. Да. Любовчето, на мене тя ми е една от фаворитките за Виктор. Ма тя е като Леля му буквално гласа. Да, знам, че тя е май 2-3 години по-голяма само от него, но тя изглежда... Аз първоначално си помислих, че е една от майките, че има деца. Заради лицето което не знам какъв може да... Причината тя каква може модел. Видяхте ли какви са и подпухнали очите? Има някакви Да. Аз точно това говоря, че не знам как... Защото, нали, за всяко такова нещо би трябвало да има някаква причина. То може да е стрес, може да е... Тя, нали, е актриса. Да. Не, просто мисля, може че такъв и е от гена. актьорството да е, защото те постоянно трябва много емоции да изкарват от себе си и понякога понякога на това. Аз съм виждала много актриси с много дълбоки... Аз примерно тази не, че нещо лично, но тая Любомира Христова, не я знам коя е. Да, ясно. Така че не знам, тя сравня с някакъв калибър актьор. Така, за нея съм си изкарал интересен факт. Като малка баща ѝ е учил заека им домашния да яде луканка. Да. И аз бях... Ама имаше нещо такова, да. Виктор беше леко стъписан. То какво няма. Има ловджийски колбаси, където може и да има зайци. Да, канибал зайк. Но... И тя гордо май го заявяваше това нещо. По-нататъка съм записал Любомира иска Виктор да я люшка. Да, и аз си го записах това нещо. Виж, и то имаше един кадър, как просто я бута и час. Да. Но общо взето да. Мене единственото, че срещата им ми изглеждаше органична. Натурално. Какво имаш предвид под... В смисъл... Бераха плодове. Много е органично. Да. Да, но нямаше го това с хеликоптера, с луксозната вечера, където буквално ги натискат да има нещо повече. Според мен добре се получи, защото заваля дъжд. Нямаше... не само това, имам предвид самата игра и нали, това, че Мартин спечели. Добре се получи, защото не го виждам Мартин в обстоятелствата, в които бяха Виктор и Любомира. Да, определено. Да. Добре им се разпределиха хора, срещите. когато Виктор
стреляш и упражняваш се да стреля. Да. Не ви ли даде малко така вайб, все едно каките му го Да, окоръжават? той беше като... Да, точно. Да. Аз Не е точно това привлечен от него. Те Като просто го малко взимат- дете, Да. да. Дори от в неговия същото отбор, време, да. в същото Ма много време, така го показва Любомира продукцията хлътна. просто. Любомира след срещата тя хлътна с него. По него. Забелязахте ли, че никой не го окуражаваше него? Защото за Виктор Мартин или крещяха. Не, Ана Мария го окуражаваше, защото Ама каза... защото За братленците. при Виктор тези кокошките на Мартин през цялото време крещяха, нали? Не, сега ще пропуснеш някакви такива неща. Да. Често ми стана малко тъжно Да. за Виктор. Ама те просто са съвсем различен Аз тук тип съм си хора. водил Да, защото Те не лидерборд. биха го направили. По-младите няма да тръгнат Тук да съм крещят. си водил в кой изстрел колко е оцелил. Да, Ага. и аз си го спомням. Да, Марто 2 деветки и една Да, петица. Петицата, защото го разсеяха. М. Сега... Мартина ли го разсея? Негедната ракля. Не видях кой, но която го е разсеяла. Тя все го разсейва така. Ако ми направят такъв номер, аз директно се обръщам с лъка. Към тях сега, ли? стига сега. Сега, Те го окуражиха и той спечели първите Внимавай, две защото деветки. Анна Мария, ако се обърнеш към нея, ще изкара пистолет. Да, между другото. Виктор скромно 866. Звучи ми Виж като ти. телефонен номер, но... Да. той е... Добре. Нали, Миленькия, просто. Те направо си го съжалиха, да ви кажа. Да. Да, мене ми е как в предния епизод, преди стрелбата, той каза, аз искам среща с Любомира, за да си поговорим малко повече. И в следващия епизод директно им дават среща, в която те избират с коя да са, а не някакво групова среща. Директно им дават време насаме. Мисля, че тук Ергена има повече власт върху продукцията, което ми направи впечатление. Все пак Мартин Да. директно на On The Spot изгони Елвира, нали? Да. Ма и не само два пъти кани Мартина. Да. И Даниела. И Даниела, Да, и Даниела, прави си да. каквото си искат. Даже Да. в такъв ранен етап е прекалено обяз. Другото, Малко което повече чух, свобода са им дали, да. Което ми харесва. Да, това е добре. Че наистина няма ги те фалшивостите, дето Але ги правиш, Евгений ги правиш, да кани всичките. Все едно в Мартин си слушалката ги- му Така. казват Да. какво да прави, да. А то си беше, да. Сега това, което чух от Станислава, която качва и видеа в YouTube, в смисъл гледах и видеото, отделно си направих собствено проучване. Май се оказва, че Даниела и Мартин се познават. Дали? Да. Не изглежда. Мисля, Те и двамата са много... даже Те са Станислава но не изглежда да се познават. има Именно, инсайт, защото са който обиграни, пусна. може да се правят. Има инсайт инфо, което пусна в видео, че Даниела ще спечели от към Мартин, защото Ергена там е нагласен. Те се При познават. Мартин е нагласен. Да, те се познават и идеята е да си легитимират нали, познанството. Нали теорията там, че винаги първата визитка печели? Валерия, Александра се отказа и не спечели. Да, Така че Даниела реално беше първата визитка. да, Даниела е първата. Искате да кажете, че всяка първа визитка... Печели. Да, обаче пък тая година нямаше как да го знаят, защото те докато снимат, пускат Ергенът. Сега е полунаживо, както е Брадъра. Да, между другото, да. Но пак, ако е нагласено, първата визитка печели Така, последната ни избраница, от Виктор, да, Бранимира. която... The one and only. Да. The fabulous one. Тя коя визитка е била? Между другото. Първа? Последна. Последна? Това виж беше сега, подарък на от Мартин, продукцията към на Виктор. Мартин Не, първата, на Виктор последната. Подаръка беше адвокатката. Тази си беше по каналния ред. Не, В смисъл, Той той беше е... поискал. Той си е избра, поискал, но е Да. минала по каналния ред, докато адвокатката, която не дойде, която Да. мега мой тип,
Само да вметна. Тя дава много веб на Божана. Да. Аха, разбрах, добре. Аз имам и нещо за червенокосите, така че... Тя не беше... Божана, да. Божана е... Да, но Бранимира, тя си мислеше... аз съм поканената, аз съм единствената. Да. И даже по едно време... Много си повярва, да. Аз съм Имам се записал, че е писнало. Да, аз точно това виждам какво в очите. Имам чувство, че виждам това, че тя Виктор иска я да си... повика и тя тръгне. направи... Да, Ма да. то не е писано, то от самото начало е така. Тя само на визитката беше някаква супер ентусиазирана. Имам чувство, че иска да си ходи. Да. Ама не е само ходене, тя не го понася. да, точно. Той буквално, когато се взираха, нали, той хвана ръцете, тя си дръпна ръцете и избяга. Ма то не е само той хвана ръцете и в нейните очи нямаше никаква емоция. Тя Нищо не се промени, нищо не се промени. Имам чувството, че тя гледа през мене. Буквално... То си беше така. Имало е случаи, в които говоря на пияни хора, горе-долу така. Да. Трябва да им обясня нещо, в смисъл, седни човек, пиян си, спирай. И той просто гледа през мен. И той те гледа като Бранимира. Да, той ме гледа като Бранимира. Иначе вие харесвате ли? Честно казано, не мога да разбера какъв образ е, защото ти като не искаш да си на едно място, някак си малко негативна ми е. Буквално... За какво се съгласяваш, като не искаш? Първо, което и второ, не знам. Не знам. Да, даже реално не му дава шанс, много е рано. Според мен може да е имало нещо между тях, но със сигурност то се е провалило заради цялото предаване, защото те дори да... не знам. Дори тя да е имала някакви чувства, представи си ти да имаш чувства към някакъв човек и той да те покани в Ергена с още 20 други момичета. Той не е поканил. Той я е поканил. Поканил я е. Тя не го знае това. Напротив, тя го знае. Го. Добре, тя по време Тя даже го пита, аз ли съм единствената, която си поканил в предаването? Не. И той каза не. Защото тя го разбира, че нали, нещо уредено. Обаче по време на визитката тя се изненада, че той. Не знаеш, че той е Ергена. Но знаеш, той казваш, че тя се е записала за Ергена. Да, това имах предвид. Не се, защото тя знае, че самият Ерген я е поканил, но не знае кой е Ергенът. Да, и аз това не знае кой е си Ергена. мислех, че тя е поканена за самата продукция. Не тя е изявила желанието да бъде там, е взета. Щом те покани продукцията Ергена и ти се съгласяваш да участваш, out of the blue... Да, по принцип трябва да се сетиш какво ще се случи. По принцип, да. Ама, да. Не знам, изглежда ми малко глупавичко. Той Виктор е като типичния мъж. Някой като, нали, жена като не те хареса и той още повече надъхва, да. Да, защото иска да спечели нещо. Да, обаче, нали, смисъл, как да го кажа? За 4 епизода, 6 всъщност, имам 3 реда записки. За нея ли само? За нея. 3 реда. Имам момичета, при които имам 15-20 такова. При нея 3. В смисъл, тя въобще не желая да участва в предаването. Точно това говорим, да. Да, ама... Нали. Но... така. Много ми изкефи обяснението за срещата, после като преразказваше. Тя не можеше да повярва, че буквално има слон там. Пипалото на слона. Ама слона истински ли? Ама слона там ли? Не. VR в момента не си. Това в храма. Песеничката на монаха. Ох, да, деца засмя. Често казвам, но сигурно и ще се засмея, но и след като имаш камера в лицето, лицето си. Ма да може от притеснение, айде за засмиването, айде. Ама друго е. Но беше истинско, че си призна между другото и че си го каза. Да. Поне това. Но добре, призна си, каза си го, но
За теб някак не е- си с присмех тръгна към самата ситуация. между- Това смисъл, беше така, да. Можеше да каже, окей, shame on me. След като тя дори не знае той какво говори. Да, Ако сте Ами гледали точно за това си Кукушо. мисля, че е малко простовата. да, смисъл малко Тя си е просто проста. е все още е дете. Аз не мисля, че е простовата, просто тя наистина тя е студент. Все А още тя- е дете. тя ли Ти от като си Ембел? дете и те Не, тя е напъхат от в едно Латвия такова... Ужас. Като Ма те той- напъхат такова предаване, сега и си, например, 20, какво... Не е единствената, Очакваш. дето е на 20. Вече знам, що е приела да е в Ергена, след като ми каза, че е от надвис. И че е танцор. Да. Да, то е ясно, в смисъл. Абе, в Иска надпис реклама. не е толкова лесно да влезеш, доколкото знам. Познавам хора, които са кандидатствали в И надвис. не са влезли. Аз познавам хора, които не са влезли. Да, но... Валентин. Но от неговия набор всъщност познавам момиче, което... Валентина... Не знам, как ще да е. Така, както Да. и да е. Ми- Но... Да. Аз викам да минаваме към Да, Мартин. другия отбор. Към тъмната- Мартинките. Към мартинките, да. Знаете какво са мартинки, нали? Не. Гащи. ли? Най-просто казано. Добре, първите гащи. Да, Силвия, която за мен е идеалният човек за Мартин. Сериозно. Да. Не. Тя е майката, нали? Да, Не съм съгласна. Буквално. съм съгласна и аз. Ако е Тя е идеалният човек изключително за добър. Мартин и ако случайно, нали, започнат живот заедно, то той ще изневерява. Да. С направени като Да. Даниела, със Да. сигурност. И Мартина. И смисъл, и си представям как той има две негови дъщери, плюс две дъщери доведени. Да. А неговите Плюс са големи, жена. нали така? На 14 на тинейджър. 16. Мгм. Нещо Плюс жена. Представете си, мъж с 5 жени вкъщи. О, да. Между другото. Той ще плоде. Да, но срещата им беше много приятна първата, когато й даде роза. На Тя, Виенското колело. Като цяло е изключително приятен човек. Да. Супер зареждаща и супер... Тя е като майката в Ергена. Генерално на всичките. Да, Тя има не някои ги жени, дели. които не са за Ергена. Просто. Да, просто според мен е искала жената почивка, тя го заслужава. Нали- Наскоро там са издеверили децата, Сега. но и... Аз искам да кажа, че нея можеха да я пуснат, примерно, да има някакъв ментор, консултант на дамите, как да са... Можеше вместо тя да е Маги. психоложка. Да, точно. Да. Вместо Защото Мак Ергенова... Не, просто толкова кринч, не. Следващия образ, да. Бармана е много по-добър психолог от психоложката. И да, и знае как да им влиза под кожата. Да. Тя, Той Анна като, Мария, по като време... най-добрия приятел гея. той. Приятелка. Е, В приятел смисъл, гей. Това е защото точно така. И какво мат си, нали, някой такъв е. И оправя косите. Да. правим Perfect, бе. косите, правим грима, правим пиенето, коктейли. пиенето, грима и косите, какво повече И искаш? скрив едно Има тола. още по-добро. Дава им инсайт инфо. Да, дете им показа снимките. Това беше Типична очевидна клюкарка. реклама Да. на Samsung. Да. Нали? The И, best. Както и и аз съм... сладоледите, но И аз, топ. аз не. Защото сгъваем, но да, уважаеми дами, барман е победителя в Ергена. Да. Той ще Да. си вземе и Виктор и вървят към залеза. Виктор ще се преоткрие най-сетне. Абе, хора, Ще разбере, че Бранимира не е за него. О, да. По-скоро някой Бранимир. Точно така. Много хубаво име Бранимир, между другото. Той много си хареса Мартин Виктор. Ама като бащинска фигура има предвид. Много си го хареса. Като братче. Като Като по-големия ми по-скоро брат, да. Мартин осинови Виктор. Да, и аз така смятам. той Той в Мартин нещо- вика, вижте го как порасна, нали, вижте го, така съм го учил, да. И също като малко като секретарката на Мартин. Да. Там подреждаха едни снимки и Мартин беше като, не ми се занимава повече. И Виктор просто ги забрави. Добре, приключваме. Изчистил си я стаята, нали, готов, но вече мисля да минаваме по същество към Да. моя любим персонаж Чакала. Не е чакал. Тя е орангутан. Хора, искам да видите снимка на орангутан. Тя има такива скули. Аз се заклевам.
Значи, сещате ли се орангутана, Да, краля на виждал- маймуните в Маугли? Това е тя. Виждал съм орангутан в Наживо ли? Софийската такова... И виждаш ли прилика? Да. Но- Стриго. Да, тук в бекстейджа ни правят номера, присмиват ни са, много долни хора, Ама заплашват после. ни с рилчета, Да. Да. нали, но да. Ако Изтри не сте разбрали, доказателствата. ако не сте разбрали за кой говорим в момента, Банкомата. банкомата Чин-Чин е дамата жена за милиони Даниела Рупецова от Чепеларе. Да. Много хубаво китно гръче. Така се казва. Така, бил съм в Чепеларе. Граче е силно преувеличено. Селце. Да. Дошла си от село от Къра. Прави се на някаква дама. Ти изобщо не харесваш нещо. Но Човек- А ти харесваш ли? Аз съм човек, Еби, който обожава не. българската литература и тя, когато каже, че тя е автор. Че и се пресмива малко на българската литература. Тя. Малко да, тя е С тези 60 лева за книга. Има Зависимост правописни колко е. грешки. Да. И буквите Да. са толкова... Големи. Има едно Да. изречение на цяла страница. Да, и то е с правописна грешка. Оф. В смисъл, Станислава ми е източника за Ергена. След като бях в една група, мисля, че бях пратил в WhatsApp в нашата група да видите в кой съм, в група с кой съм, Да. нали, за инфо. Малко са разпърдяния група, но и сега Станислава ми е основният източник на информация. Да. 2 запора, неплатени данъци. Това и аз съм Фалит. го чувала. Да. Ама това не е на книгата. Имала е някакъв бизнес за дрехи. Да, книгата, всичките на- приходи са на... Майка й. Да, при майка й. Да, че е на името на майка е, нали така? Да, 120 хиляди лева. Тя затова иска по 60 хиляди лева на месец. Да, за да се оправи. За Да, няколко месеца. 2 месеца ще му, нали, Да. както каза, духа светрилото Мартин. Еми, Мен знам. лично много ма дразни. Много е Да. фалшива, много е мазна. фалшива е, да. Обаче и се получава пък. Фалшива е, но и се получава. Да, но... Или ако казвате, нали, че всичко е нагласено, естествено, той... Защото самия Мартин изглежда влюбен, но той също може да е фалшив. И реално да се прави, за да заблудят зрителите и никой да не се усети. И реално наистина да изглежда се едно е бил влюбен в нея и тя да спечели. Аз съм написала Даниела е Ако като някакво гуру. Защото Гуру. говори с такива заучени фрази и казва, О, да. Мартин е влязъл в мъжката си енергия. Така прави с пръстчето. Да. Какво викаше? Тя е много духовно извисена, нищо, Тя се рей с облаците. Да, тя нали, той е в материалното, духовното, пък тя е точно така. материалното, да. А той, мисля, че той е по-духовен от Не, нея. определено. Не. Ако духовното означава един глагол, който, нали, може би тя е по-духовна, защото наистина, доколкото чух, въпросната дама, освен, нали, че е автор на такива неща, е работила в нощно заведение. Така ли? Да. И под духов. По не потвърдени данни е работила в нощно заведение като Така е, да. хостеса. Ами, така са духовно извисените личности. Те просто не са в материалното, реално. Абе, фалшива е колкото усмивката й. Буквално. Преди един заболекар са си ги правили с Мартин. Като Да. усмихнат, Човек. плъщят. Сигурно заедно. Баща ми има такава усмивка. В смисъл, не такава. Те Ма му- натурална. Те му даваха да избират цветове. Ехе. Мисъл, и то си цяла палитра. И Е. ти избираш дали да е по-естествено или по-бяло. Мартин е избрал По-бял. най-бяло. Ма и Даниела и е беличка, да ти кажа. Благо Джизъса. В смисъл, благо Джизъса. Но като говорим за фалшиви неща, мисля да се пренасочим към една моя друга любимка. Маги. Следващия Ферай. фалшификат ли? Оф.
Мусаката от Ферай нея ли е фалшива, направена или от ресторанта? Според плейтването на чинията от ресторанта. И аз така си помислих, защото беше много така абстрактно. Тя и се шегуваше. Ами, Бе, пошегува си са, той Бе. Мартин май схвана. не, тя се шегуваше за друго. Но... За това, че може да е жена. Да, и Обаче- любовница, и домакиня. Тя от какъв происход е, между другото? Туркиня. Туркиня Да, е... фамилията и... Но аз не ми... Казва, че е от Варна. Ние всички сме от Варна. Аз не съм сигурен, че... Да не е от Каменар. Да, може би е от някой градче до Варна. Колкото голямо е Чепеларе, толкова голямо градче, евентуално. Игнатиево, примерно, нещо такова. Такъв вайб ми дава. В смисъл, едва ли е от Варна... Варна, да. Да, в смисъл, пред морската градина няма да видиш Ферари. Не, ще видиш на центъра. на порта, на морска. Да. Или на центъра. Едва ли. На Джана Аз ще на видиш. центъра съм виждала Да. много като нея. Да, Абе, Джана, тоест Джана. как си тръгнала с Или в мола. празните Да. заявки? В мола по-вероятно, но... Обаче кой мол? Гранда. Мол Варна. Да. Който ми е сигурност. любимия мол, защото винаги има място Кой е за мол? паркиране. Кулите. Двете кули. Да, значи там нямаш е какво сградата да на правиш Енерго. вътре. Да, вече да. Единствено за обмен за пари на пари става в мол Варна. Има магазин за диаманти. Затова ти е любим. Не, защото кой? на KFC няма опашки. Никой няма там, но... То може и да фалира скоро. Да Хора, го премести. сещате ли се, връщам се на Даниела. Даниела, когато беше... Мартиня пита, какво харесваш мен и тя? Изглежда като амбициозен човек. И малко така не си повярвам. Все пак е трябвало нещо да каже. Но той се усъмни малко вече. Тогава малко на синхрони почна да... Да, почна малко по... Ама Фак- пак се е харесва. Какво става с този стол днеска? Оле. Не, това виж. Пропс. Не си ги... Пропс фейл. Не чупи, че ще купуваш. Това щърки ли са? Добре. Да. Прехвърляме ли се вече към Елвира? Аз за Ферай не мога да кажа нищо. Много ма я издразни как се Натопиха държа ли? грозно. Ферай Да. просто е нагла, няма обноски, долнопробна. Да. И когато Мартин се появи, става по-ниска от тревата. Да. Да, тя е малко Тя е такава. мингърл е. За разлика малко от пикне. Елвира, която... Нали, Елвира просто... Елвира е Елвира тапунгер. Елвира е тапунгер. Натопиха ли я според вас или... Според мен плямпа, защото ти е Тя скучно, наистина. но като цяло Тя- я махнаха, защото си го направи сама. Махнаха я, защото другите момичета я пуснаха по парзалката. Да. Защото Ана Мария и останалите клюкарки, Те са които... просто по-умни от нея, според мен. В смисъл, и те, успяха Не е трудно да си помните, Елвира. и те говореха, че маняка е Ергена е- пияница, но Да. ето какво стана. В смисъл, те говорят и Да, после отиват при... При Мартини и Виктори се оплакват. Да. Аз не мога да разбера защо тя не каза, понеже, нали, той я беше викнал в страни първия път и тя Да. тогава, нали, се попритесни малко. Защо тя не му каза, аз съм те виждала? Защото тя това Ма тя беше, го каза че още е на виждала. визитката. Да, но да му каже, нали, аз съм те виждала как прекаляваш с алкохола. Защото толкова си стига какво да ти Защото кажа. тя само се притесни и според мен си направи по-зле положението, като се притесни, докато Мартин по-скоро харесва жени, които ще му се опълчи и ще му каже така и да си защити позицията, докато тя изобщо не си защити позицията. Не, че не си я защити. Те не я оставиха. Буквално и казаха, това е вратата, чао. Не, тя говори за първия път, когато той я викна да говори с нея, алкохола, да. Ама тя я защити и му каза, виж сега, аз не съм единствената, която ги говори тия неща. Да, но не Ако го с направи мен имаш по правилния начин. Да, не По-скоро беше и много той- уверена в себе си. Ама и той, Той не си я хареса. издребня. Той това изтъкна, че тя просто се е притеснила, реално.
Той Защото той това издръбня каза. много. По принцип Мартин е доста агресивен, ако не е агресивен, но злопаметен. Ако нещо направиш грешно против него, просто си в черния списък. Аз бях свидетел как се Много. държи Да. в Игри на волята и много е крайен в тези отношения, така че това не ми Да. харесва, но да, така и се случи с Елвира. Добре. Въпросът ми е следния. Значи, когато ти чуеш, че някой злослови срещу теб и отидеш и му го кажеш директно и той каже, виж сега, ама не го правя само аз, нали, за да се условя, трябва да са двама човека Че и повече, да. и повече. Провери си източниците. И ти кажеш, ама това е най-детското оправдание, те и другите го правят. Не. Тя ти казва, право куме в очи, източниците. Тя не каза източниците. Тя му каза, не съм само аз. Да. Той просто ни я харесваше. Ако искаше, ще наистина да проведе. Има камери, има микрофони, да, съгласна съм. Мисъл, ще да отиде да говориш с принцип, продукцията да. и да ги... Той просто И е да махна, разбере. да. Да махне всичките дърти скумри и да остави само тия на Виктор и накрая най-любимото му предаване да прецакаме другия ерген. Да. Добре. Да. Но, Да минем пак косара. но не ви ли изглежда малко като, не знам, Той Мартин ще мине втория път. сега. Да. Какво да ни изглежда? Ами, Елвира? като някакво бебе, смисъл, физиономията е толкова празна, тя седи с отворена точно уста, това още щях да малко кажа. лигата ще й потече. Тя не е като бебе, защото даже бебетата показват някаква Да, емоция. дори бебета, ама не само емоция, Да, изглежда празна. асимилират. Да, и говори Тя празно. седи така. Да. Защото Горе-долу както... той говори нещо и тя... Още Тип. не асимилира, има чувство, че ни влиза думата в Ни главата. приема, да. ни предава. Това е Буквално, да. дебил. Да. И погледа й е много празен. Да. Като бебешки поглед, не знам, аз така си Да. го приличавам. Нали, аз викам... То даже на тази снимка гърдите й говорят повече от Да. очите. Да. Чакай. Аз мисля, че... Къде? Как го видя? То дори и ти можеш да го видиш. Не бе, аз съм без очила. Единственото, за Да. което И даже би тя Че- да се чула. си се задържа, да. Реално си е бюста. Ей, сега ще го зумна с телефона. Реклама на Samsung пак. Защото те в продукцията се скъсаха. Но така, нататък... На Мария... Да, Защо? моята любимка. Защо Бранимира постоянно е с шапка? Хора, забелязахте ли? Защото не иска да е там. Защото не иска да това- е там, не иска да я снимат. Защото- Ти, като си слагаш шапка, като си слагаш Искам очила, ни- искаш да се Да ни, закриеш. да ни е мръсна косата, защото буквално всички с някакви рошеви, такива мокри. Възможно ли е просто тя или да има комплекс, или да е Има според мен с комплекс. с Дали? боядисана коса и просто да са й излезли корените отгоре. Според мен по-скоро не е за косата ми, за нещо в лицето. Мен ми е много Да, в странна лицето не ма структурата кеф. на очите, й, защото очите й са малко е така. Angry Birds? Ми... Малко Да, са... ама Все едно едното си е играл, криво. нали знаеш Sims, като правиш, Да. все едно си играл и тази стрелкичката малко се отцъкнала и те Повече се тя е обърнали. така. Така е якото. Малко да. Но... И още нещо за Ивет забравих да кажа. Мисля, че Мартин най-много се впечатли от това, че тя е гледала аниме. Чакай, Виктор. Виктор. Да, Виктор. Ивет, тази, която е учила в Англия, но е дропаутнала поради... Не, дропнала. Тя каза, че е избутала. Едвам, но е избутала. Аз доколкото разбрах е дропаутнала М, поради обстоятелства... Не, Виктор е дропаутнал. Да. Да, той е дропаутнал заради обстоятелствата. Да, той английски ли имаш предвид? Да. Защото Хейзълната. Английски е огромно обстоятелство дори и тук. Ама- Но... И друго, което на всяка среща Виктор се впечатлява се повече, ако си говорят по-скоро за някакви травми от детство, така нататък. Да, той си мисли, че това са дълбоки Травма, разговори. болна. Ма той не Да. си търси приятелка, значи той си търси психолог. Той само това говори. Маки може. Ергенова. Да си я взима Ма Маки нея. Ергенова. Маки Ергенова е супер разсейваща. Тя реално не помага. Разсейващ. Подбора на думи, жестикулирането. Аз я гледам и не мога да... Не, виж, работата на психологите е една, да ти задават въпроси, като не знаят как да ти отговорят. А тя И плямва. винаги да ти казват,
отговорът е вътре в теб. Да. Буквално... Идва всичко отвътре в теб. И пръстите сочат. 3 пръста сочат към теб, един. Линията продължава към тебе. Точно така. Добре, а палеца? Палеца на къде е сочи? Нагоре. Така, Не, тя просто, но- тя Ана Мария не можеше с нея по едно време, беше като аз къде съм намирам. Ана Мария Сръбна си водичката Не, не, тя Ана Искам си Мария, ходя. те са я викнали и тя е била като, добре, сега какво да кажа? Добре, нямам Тръсти доверие. шоу. Мак Марина ще да кажа. Мак Магдалена ли, каква е там? Ергенова магия. Буквално. Вика, че е била оцелила десятката. Ама и тя е малко... Бе, не знам колко десятки. Да, добре. Ама виж, че Ана Мария е първата, която отива на първата, лична да. сесия. Ама те после всички се изредиха. Русица, Те после... са и казали, Така те е. са и казали, Да. помисли си какво да я питаш и ще снимаме. То Та, беше ясно, че е за двата, нагласено. за Да, двата ама те пръста, Да. за двата пръста Падне. съм си написал 3 пръста сочат към нея. Той има 2 показалеца. Кой е трейчия? Тя не знае какво говори. Пълно Да. плампал. Тя е гурото, обаче на култа. Малко така говори. Като някакъв Да. духовен водач се... Да, опитва се да не се изложи жената сега, защото иска да се покаже Да. в предаването, то е ясно. Не, то не, че се опитва да не се... Просто никой от нормалните няма да се нави да участва. Да, но няма как да имаш такъв сешън с психоложка за 2 минути. Той е кътнат, ама да. Ти все пак... Ти не Sorry. може един въпрос и веднага да ти отговори това да ви... Аз имам само един финален въпрос и да затваряме Ана Мария. Да. Така. Как прозвуча. Ако Мартин има проблем с чашката, тя няма ли проблем с хазарт? Да. Да, Ма да. той Мартин има Тя и си проблем го с показва. хазарта също. Той Не. каза, че няма. Не, той не играе никакъв друг вид хазарт, освен покер. Да, той го каза това. Ама това е все едно да играеш белот. Да. В смисъл, Да. въпреки че Реално познавам хора, проблема не е толкова покера, проблема по-скоро е машинките, защото те са дизайнати Да се пристрастиш. да са пристрастяващи и цветовете, и картинките, и всичко. То си е на много такава основа. Аз имам познати, които специално са отишли да се направят възбрана заради това. В смисъл, те от белота прескочиха на други игри с карти и оттам прескочиха на машинки. Аз никога не съм влизала реално в Казино. казино. Но са ми разказвали как са, нали, мои приятели са виждали баби и дядовци, бабата седи с последната си заплата и цъка там. Да. Което Не знам. Да. Мисля, че абсолютно в 2025 година в България абсолютно всеки има един познат, който има до някаква степен проблем с хазарта. това е точно като с телефона и, Да. и в момента тиктока и всичко това е такова зарибяващо. Да. Но... Обаче хора... Направено. Май нямаме време. Ами, Да. Много остана ни нямаме. една. Една ни остана. Кралицата. Да. Смисъл... Мартинката на мартинките. да. Мартинката е А просто пък един талисман. Да, а Да, пък тя е Lucky Лолита... Charm. Да. Лолита е Даниела. Смисъл, той сам си я нарича така, което ме дразни. И А мене. нашата Ана Мария, Мартина, тя е просто магичен приказен персонаж. Това звучи толкова хубаво. Мис Пиги. В смисъл, буквално Банда, Станислава, всякакви такива епик герои в коментирането на Ергена го наложиха този прекор, че it gonna stick. Добре. Да. Значи и ние го копираме. Да, Мартина. тук ще има, нали, съответно Мартина е крадлата снимка. на гаджета. Не, защо е Мис Пиги, но за да види публиката, Мартина е крадлата на гаджета, бъдещия емплоер на Яна. Да. Да, кажи защо. Професионално... Защото се води, че Яна има слухове, че има че е стриптизьорка. Че Да. тя е Ко стриптизър. беше? Но Латексови Мартина костюмчета. тя е или има просто студио? Тя Има студио. има... Ма тя самата не е.
Ами, за да, Може да е била. за да станеш мадам, първо трябва Да. да имаш стаж. Може би да. Макар че може и да го наследиш, предполагам. Еми, или някой да ти го купи. Да. Да, каквито са слуховете. Да. Но... Тук съм си записала. За първи път виждам някой ерген толкова влюбен и запленен от някоя ергенка. А е само първата седмица. Мартин е наранен, че Даниела не му отвърна на целувката. Тя на кого приличаше любимата му актриса? Меган Фокс. Да, на мен. Как? Орангутанг Меган Фокс. Тя е Меган Фокс от Алиекспрес. Ако тя е... Сини Тя очи, е Мега Фокс. красива. Буквално. Ако тя е Меган Фокс, аз съм... кой съм? Аз съм Хари Стайлс. Да. Едно към едно. Ако тя е Меган Фокс... Всъщност не. Аз съм... Ти си Том Харди. Аз съм Найл от One Direction, защото просто харесвам рижо, червенокосо и така Добре, нататък. добре. Да. Смятам, че седи добре. И после, Мартин е бесен. Да каза за Бесен червено. е. Накратко, той е биполяр. Вика, не се кахари за древни неща и в следващия момент синхрон. Изнервен съм, бесен съм, ядосан съм. Той е бесен. Бесен е. Бесен е. Той нали, като Бесен го не дава... убира. Не, нали, имаше тениска, където тук пише... Не, това беше Виктор. Това беше в първия ден, когато се среща Да. Виктор с приятелите, беше Беба. бесен съм. Да, да. Такава препратка към друга продукция на същата... Да, къща. беше яко. Да. Та има и тениска на One Piece, между другото. Найс. Да, видях я. Той За- затова се изкефил на... На Добре. Ивет. Имам че въпрос. гледа. Как може да си на повече от 20 години и да гледаш аниме? Моля ти се, сега нищо не каза. Упс. Плюс това, между другото, като ходих към Няма, има летището, много добри. един човек четеше мангата на One Piece, беше на 40, така че Няма, да. възрастта е само число. Ито до живот. Да, както знаеме, е 10-тичният троп за Виктор, който е на и половина. Все едно сме в детската градина, но Да. обратно към Мартина, която... Според мен ще се задържи. С Даниела ще се задържат много. Да. Даже може и по-скоро- двете да Те останат двете ще са накрая. финалистки. Ако има слухове, че Ергена е нагласен Даниела да спечели, Мартина Тя е сама второ. Мартина сега ще се тръгне сама, ако го разбере. Да, защото до тогава много ще се обсебила от него. Просто няма да може да го тя понесе емоционално. Тя е обсебена в момента. Тя е А, като първа Александра. Да, Тя е като Александра. да. За нея той е бог, той е всичко. Все Общо пак, взето, да, това е за Мартина. И почва да го ревнува, да. Да, така. да, което малко ще изиграе лоша шега, ако го ревнува, защото всички знаем, че той не обича такива неща. Ще разберем. Да. Поживем, по-увидим. Аз викам до тук да приключваме с първия епизод за Ергена. Хора, можете да се сабскрайбнете, да лайкнете, да ни последвате в Инстаграм, в TikTok евентуално, ако имаме. И съответно ще се видиме и следващата седмица. Надявам се с нещо по-educational. За Ергена няма да правим weekly епизоди, а като ни се понасъбере. Да, включете се с някакви предложения, каквото искате да видите. И в коментарите, пък и в Инстаграм могат да ни пишат за някоя сцена от Ергена, която искат Да ние изкоментираме. За клюки от трец. Да, това беше от Варна Генг. Ралито Рали, Дара Попара. И до скоро. И нашия Жизу. Да. И от нашите Маймуни. маймунки. Маймънки. Да. На здраве на всички. Айде да се чукнем. Айде, кът за чао. Това е Айде. клапата, затварящата клапа. Клапата. Имаме го. Имаме го, да. Айде. Но Добре беше.